Да, там където ме интересува, ще ви казвам. Добре, сега първо може да започнем пак да се представите вече. Казвам се Велина Арнудова и съм ръководител на спортния център Славейков. Спортният център Славейков е открит, както знаете, на 17 декември, изключително бързо построен от община Бургас. Тук младото поколение, подрастващото и бъдещи спортисти имат възможността да развиват лека атлетика, висок скок, овчарски скок, преодоляване с препятствия. Виждате, че има и две игрища футболни, баскетбол, тенис. Включително имаме една много красиво оборудвана зала по борба. Това е специално направена за всички клубове, които се занимават с този спорт. Знаете, че борбата е така доста стар спорт, е същевременно много резултатен. Тук в новата зала също имаме две зали, които се дават за провеждането на различни вече по-развлекателни спортове, танци, народни, йога, карате. Имаме по програма да оборудваме една фитнес зала, т.е. имаме една зала, която по проект дадена за фитнес, за да могат наистина хората да спортуват, но сме в процес на оборудване в момента, т.е. не е приключено. Да се изгради фитнес зала. Предстои да се изгради, голям е интерес, хората постоянно питат кога ще стане. Мисля, че в комплекс Славейков няма такава голяма зала. Залата наистина е голяма, дано наистина да бъде оборудвана с нови неща, където да могат предварително хората да загряват, други да спортуват. Знаете, че тя е доста полезна, както за малки, така и за големи хора. Това е общо взето като разположение. Интересното е, което виждате, стената за катерене. Това е нещо по-различно, което имаме в Бургас. Има много голям интерес от млади хора, които искат да екстремно да преодоляват тази стена. Въпросът е, че сме в процес на работа, как точно да се извършва тази дейност, тъй като трябва да бъде инструктор, човека, който да предоставя оборудването и да следи самото изкачане на всеки, който пожелае. И затова в момента още не е в пълен работен процес. Но тя се е лятна стена, така че това не е проблем. До март, април месец, надявам се, че ще има някакъв регламент, който да може и тя да се пусне. Да. Забелязва долу на първия етаж има лекарски кабинет. Да, имаме лекарски кабинет. Това е кабинет, който ще бъде отдаден от община Бургас, както и кафето, което е тук като помещение. Тук отзад ще има кафене? Да, по принцип това е по проект на втория етаж. Много кафе с тераса. Това са имоти към общината, които са пуснати в процедура за отдаване под наем. Все пак трябва да има някакви приходи. Но иначе ще бъде оборудван кабинетът, ще бъде предоставен на хора, които се занимават вече с такава дейност, да го използват. Но ние си имаме медицинско лице, така или иначе, този лекарски кабинет. Който е на работа към комплекса? Да, по принцип си имаме абсолютно добре, кадри. Имаш информация за тенис корта, който настилката като на Australia Open, за това да кажеш нещо по-подробно. Понеже наистина сме много нов комплекс и виждате, че метеорологичните условия са такива, че на открито е малко трудно в момента да се тренира. Да. И не можем да усетим удоволствието от трениращите отвън, т.е. имам не повече от 2-3 мача осъществени в хубавото време. През останалото време и дори в момента има вода, хлъзгава и настилката, студено, неприятно е и няма така интензивност. Но който е влязъл, казва, че определено нещата са много по-чисти, много по-здравословни, много по-лесно се тренира, не е както старите тенис кортове. Нали, знаете, че там настилката е съвсем различна. Да. Поддръжката, хигиената е съвсем друга, докато тук просто наистина е много хубаво нещо. Както и баскетболното игрище, не знам дали забелязахте, то е също доста скъпа настилка на
пак оборудван с хубави съоръжения, волейбол и баскетбол, т.е. хората, младите хора в едно по-благоприятно време, слънчево, ще имат възможността да се събират и да тренират, да играят. Да. На какви цени? Цените са както в комплекса Изгрев, тъй като ние сме към спортния имоти паркинг за играеш в Бургас. Ценовата политика е всички наши бази да бъдат с едни и същи цени, т.е. дали вие ще бъдете жител на комплекс Изгрев, на Меден Рудник, на Славейков, вие базите, които ще ползвате, да бъдат с еднакви тарифи. Те са едни и същи. Излязли са тук до скоро, мисля, че януари месец излязаха, бяха приети на Общински съвет, така че има си тарифи. На всяко едно игрище тарифата си е различна, според вида спорт и интересен. Да. Добре, а за кои видове спорт има осигурен треньор, който е от комплекса и за кои няма такъв? За съжаление, комплекса не предлага такъв вид услуга. При нас идват клубове, които са лицензирани на територията на община Бургас, съответно си имат своите треньори и ако вие, примерно, имате желание да се запишете към посочените спортове, дали ще бъде танци, дали ще бъде йога, дали ще бъде карате, борба, лека атлетика, ние можем да ви насочим, да се обърнете срещу съответния треньор и там вие да си влезете по график за подготовка. Дали ще бъде за удоволствие, дали ще бъде вече с спортна насоченост, зависи от самия индивид. Значи клубове използват базата с две думи? Клубовете са приоритет на община Бургас. Все пак това са нашите клубове. Първо това са бургаските клубове. От тези бургаски клубове излизат нашите медалисти, бургаските лица. Дай Боже, наистина те да бъдат повече. Вие знаете, че това е залегнало като основен принцип и директива и към Европейския съюз. Значи спорта точно трябва да развива децата спортните си умения и в тая посока да се работи повече. За съжаление, до сега нямаше бази, където да се развиват различните видове спортове. Бургас може да се похвали, че има страшно много бази. Ние надминахме така доста градове. Бих казала, че сме обхванали доста спортове. Както знаете, и за плуването има плувни комплекси, спортни игрища. Ето сега тази лекоатлетична писта е нещо уникално като съоръжение и направено. И мисля, че това са много хубави неща, които се случват и дава възможност наистина хората да се интегрират към добри дейности. Ясно. Добре, сега тук един въпрос, все пак ние сме студентска организация и нас ни интересува най-вече отношението към студентите. Студентите са моите хора. Как няма да има? Имаме една политика, която сутрин от 8 до 5 базата може да бъде използвана безплатно. Естествено, след предварително заявен някакъв график. Това само за студенти? Не, това е по принцип за групи хора, които тренират към съответни клубове. Няма точно регламентирано дали ще бъдат студенти, но всички подрастващи до 16 годишна възраст ползват безплатно. Вече над 16 години са водите възрастни и съответно трябва да се заплатят видовите игрища, които ще се ползват съгласно тарифите. Но таксата естествено не е максимална. Знаете, че има облегчение в ценовите тарифи. За това, че сте студенти. За какъв процент говорим? Като процент не мога да ви фиксирам, аз обичам да говоря с цифри, мога да ви покажа ценоразписа, за да видите примерно ценообразованието. Че няма да има проблем. Аз даже чувам, че има много студентски организации, които организират видове спортове, състезания между вас, което е много хубаво. И с удоволствие бих била един домакин на такива мероприятия. Значи, когато има организираност, естествено, че нашите врати ще бъдат отворени към вас. Ние имаме спортни игри, които се провеждат всеки семестър и сега на пролет отново ще има.
предполагам, ще са април месец и със сигурност ще се възползваме от тази програма. Ако ви имате желание да ползвате нашия комплекс, желателно от ваша страна, примерно в порядъка на 10-15 дена по-рано преди съответното мероприятие да пуснете едно писмо, което се входира в директор. Естествено, че той няма да ви таксува вече. Но просто такъв е реда административния, че искате да извършите някакво мероприятие, дали ще бъде двубой, волейбол, футбол, нали, вие ще прецените какъв спорт точно искате да представите и ние естествено, че ще бъдем на среща и ще направим всичко възможно, нещата да се случат. Да, това наистина ще бъде много добре. Много добре, определено. Добре, благодаря ви. Аз друго нямам какво да ви питам.